Имам бати голяма така. Бати гигантската е. Никаква... Учите ли сега? Я, не си бати главата, бе. Учите ли сега? Не се научих, бе. Научихме всичко по физика. И... Сигурно. Да, сега какво правим? О, боже, Руси, много харесвам. Не знаех. Много го харесвам. Време да садвам, така че чао. Влизаме гечета.